Здравейте, хора! Здравейте и добре дошли в поредния епизод на Raft. Аз съм Дидо Ди и се надявам тая преца ви харесва! Ела, тук е бъчва. Вижте какво има там! Вижте какво има там! Какви са тези гигантски острови? Това е земя! Това е земя! Стоп! What? What? Тама викам, сега ще почна стрима. Ще почна стрима, аз пък стрима направо. Чайте, че не знам какво горе. Ще почна епизода и ще намеря директно къде е острова, да не губим време в търсене, защото преди епизод беше цяло едно търсене. И сега точно забелязвам на този екран. Една минута съм играл, разбирате, значи преди епизод сме били една минута до този остров. Па това е гигантска земя, това не е остров. Мисля, че намерих парадайса, рая. Дай ето и тук да ям, защото много глад. Мисля, че намерих рая, приятели. Въй, това е тук цяло такова, вижте го. Плесенясъл. Уау, това е гигантски остров! Нямам търпение да го експлорираме, да видим какво има на този остров, да си фаним овце, кози, работи. Large landmass, ахой! Минах achievement долу, вие не го видяхте, защото аз го минах, но не го показва в играта. Тук ще събираме лудници, не знам какво има тук, виждам дъното. Те ми към истински остров. Дай тая бъчва. Ето откъде е възчкия този букук. От острова. Това е истински гигантски остров, приятели. Така. Чуш! Спри! Спри, че се боснахме. Добре. Не мога да повярвам, мислех, че ще търся някакви такива хили. Какво си ти, бе? Какво си ти, бе? Колко дърво ще намерим от тук? Знаете ли, сега съм тонове дърво, но не знам пластмаса къде ще намеря, защото единствената ми пластмаса са тия 20 парчета пластмаса. Така че сега няма да се я хабя. О, ти дори тук ли? Ще ми щупи платформата, бе. Чакай, ще ми щупи платформата, бе. Чакай, тук да подсигурим платформата. Риплас маса. Но какво да направим, поне подсигурих и малко платформата. Така, нямам търпение. И знаете ли, преди епизод ми казахте, еди дун, маняк, чичак, батка. Ще ти замени батерията. А, аз съм я спрял, бе. Що му излагах тия чат? Хора, коментари, едно друго. Какъв е този остров, хора? Чай да взема едно 6 вода, да го напълня. Защото няма храна. Между другото няма и вода. Ама бъчва така обаче. Риб, солена вода. Тя ще се изсуши и ще стане номера. Така, сега, тук имаме едно шенце вода. Чай да го глътнем това и ще ходим да експлорираме този остров. Искам да оставя всички бокуци, които са в мене, да ги складирам на някъде, защото ми е писнало от бокуци. Не знам дали на вас ви е писнало от бокуци. Тук имам една риба. Искам да опека една голяма риба. Аз мога ли само? Аз мога само едно, добре. Искам да опека една голяма риба, която да я изям. Но преди да тръгна. А, това не е голяма риба. Една малка риба, айде. Една много, много малка риба. Трябва да намеря по-лесен начин за правене на пластмаса, защото аз имах известно количество пластмаса, но всичко хора просто свършва в един даден момент и е доста кофти, като нямате ресурси. Така, тук са ми семената, тук ми е още храна, тук са ми камъните и перцата, а тук ми са още семена. Ще ми трябва ти, например сега за скрап метала го събираме, ето е в този големия. Тук имам още малко пластмаса, няма място вече за пластмаса. Тук ще държим пластмасата, тук ще оставя батериите. Хората ми казаха, че има май начин да се зарежда тези батерии. Не знам, може би не съм открил начина все още. Имаме. Знаете ли какво ще ми трябва? Ще ми трябва брадва. За да направя брадва ми трябва болт. Ще трябва да направя нормална брадва. Когато се прави с камъни и планкове. Здрасти, акула. С камъни и планкове. Къде ми бяха камъните? Тук са камъните. И тук са планките. Един, два. Акса. Два акса е добре, защото ще съберем толкова много. Също така мисля да оставя тези бутилки тук. Няма да ги ползвам за сега. Защото всичко ми е нужно, разбирате ли? Всяко наместенце ми е нужно това. Така. Добре, let's go. Да видим какво има. Това изпечи ли са? Изпечи са. Тук вода има ли? Има. Ехе. Това сме се напълни цялата вода на света. Много интересно в чашката как е различно. Да не е изгорял това, яш. Ку. Айде да видим какво има на този остров. Започваме с... А, това е гребо, бе, не е лопата. Те гребо не ми трябват в момента. Сигурно има място, където специално мога да копам. Леле, а те големите дървета, кажи ми, че мога да ги...
Как нарочно направили тези големите дървета, да не мога да ги свалям за дърво? Какво има вода? С тея се събират. Всичките тея ще ги събера. Кога си мисля, всичко това си е ресурс. Тук няма кула, коя да ме атакува. Защото нямам проблеми в този остров. Искам да си фана и животинч. Всички животни на света. Искам да фана. Ами това тук какво е? Това са корали на това местенце. Доста е интересно, доста е интересно. Защо не мога да копам това дърво? Много скучно. Мислих, че имам всичкото дърво на света от тук нататък. Явно не. Това са създателите на игрите. Дават ви да копате определени дървета и после големите дървета не може да ги копате. Що? Ела, бизонче. Но, амо. Какво амо, бе? Какво? Бягай! Бягай! Какво амо ми трябва за... Защо ми трябва амуниция, бе? Какви амуниции ми трябват? Но, амо. Амо. Net launcher. А, трябва ми нет. Как се прави нет? Този нет, колектив нет, не, не е такъв. Някакъв друг нет ми трябва. Аз открил ли съм го този нет? Аз хубаво направих нет лънчър. Спринкълър. Много хубаво направих нет лънчър, а нет имам ли? Сигурно ми трябва такъв нет, аз не виждам тук някакъв нет. Какво пише? Какво му трябва? Чакай, ако дадем на това. Aim at an animal to catch it. А защо не пише? Защо не пише какъв... Net Launcher. Collection Net. Това е най-вероятно. Добре, Rob, Nails и Планко е. Ще пробваме, ще пробваме. Планкове. Така, пирончета. Ще пробваме още няколко да се направим. А, така. Много добре. Три нета имам. Аз сега да го видим. Джото, къде си? Къде си? Къде си? На брега излези, бе. А, имам... А, как... Но амо пак, бе. Добре, как да сложа амо, бе? Не, това е такъв нет. Добре. Как да... Как да му сложим амуниция, бе? Искам да си фана. Бъкт. Добре, ще разгледам всички неща. Ресържите, ело. Кетчите им синтофолт. Значи не е това. Защо не е това? Бинокли, не е тлънчър. Роуп, лед брик. Стример, анкърс, антена. Добре, защо не ми казват как да направя амунициите? Сега, тия тук са ми totally useless, но амо. И това е леко щупено всичкото отгоре. Това е леко щупено всичкото отгоре. Поне ще сложим тук още такива. Е, окей, аз нещо не разбирам, объркал ли съм се, какво е станало? Нет, нет canister. Explosive powder ми трябва. Used together with a net launcher. Много добре. Handle Explosive Powder. Как се прави Explosive Powder? Healing Sieve. Egg. Clay. Explosive Powder. Добре, време е да видим какво се случва. Става вечер. Време е да видим какво се случва на този остров. Да внимавам от този глиган. Глигана не искам да го убия, защото искам да използвам. Това би трябва да мога да го чупя. Значи тая игра... Ще ме фърля камък. Що ме фърляш камък, бе? Ей сега стана боя. Ей сега много май досаха. Ей сега тъмън да стане ден и ще се направя стрели. Момент. Много май досаха. Аз като се ядосвам, винаги се ядосвам толкова много, че съм супер ядосен. Какво нямам? Метал ингати нямам. Пластик нямам. Всичко съм се изхъбил. Какви стрели ще правя? Един метал ингат нямам. Много съм прост. Чайте да сложим храна тук да се пече. Ще сложа една голяма... аз не моля? Шархет. Моля да опека тая глава? Не мога да опека тая глава.
Много скучна работа, аз така исках да опека тая глава. А, така! Ай, ляй да спиш. Ляй да спиш, че утрата чака голямо експлориране. Трябва ми един метален ингът, да направим стрели, да мога да стрелям по шибаната птица. Разбирате ли какво ми трябва? Това опече ли са? Опече са, не ми? Ох, как ще ям, леле. Три пъти е. Е, това е да хапнеш мъжката. Разбирате ли? Това е да хапнеш мъжката. Няма тук тинтири-минтири. Дай ми тук вода да пия. Може би да видим... Може би да видим тук дали няма някой метал. Защото наистина имам нужда от метал. Имам дори и пластмаса малко да събера. 6 пластмаса за нормалните стреля. 6 пластмаса. Дали мога да събера 6 пластмаса? Хуй! Ах, тебе ще те изям. Как ще те изконсумирам? 6 пластмаса. Нататък има пластмаса. Там има някакви лунци. Аре бе, отиваме да експлорираме. Отиваме да експлорираме. Не, аз се занимавам цял живот с тази кула, гадна мръсна. Ела ми, ако искаш. Ако ти стиска, ела е. Уау! Тя дойде тук на повърхността направо. Тук не би да има... Бягай, глиган. Бягай, глиган. Бягай, бе, гаден глиган такъв. Ето тук отгоре, да не би да има... Нещо. Нещо не. Ой, ой, ой! What? Ще трябва да викаме някой човек да нас спасява. Ай, стига, бе! Как ще му убий тъпия глигана, бе? Хора, това е всичко за този епизод. В следващия епизод ще извикам приятел, който да ме спаси. Сега няма как да извикам никой. Много тъпо. Тъпия глиган, как ме уби. Нямам думи. Ако ви е харесало това видео, в което мрях, може да дадете лайк бутона. В следващото видео ще експлорираме целият остров от до. След като ме спаси някой. Може да извикам някой да помогне за следващия епизод. Пишете ми в коментарите, кой искате да извикам за следващия епизод. Аз бях Диоди. Чао, чао и до нови срещи.